Върнах се в съблекалнята, единственото малко затворено убежище, което имах в този момент. Той избяга. Позна ме и избяга. Как може да съм такава глупачка? Да си зарежа живота и кариерата в Ню Йорк, да прелетя 8000 км с идеята, че това е мъжът на живота ми. Какво съм аз? Отчаяна Жулиета, на която са и втръснали жалките опити да си намери мъж в Ню Йорк и затова се озовава в държава, чието население е по-малко отколкото на голямата ябълка. Никога не съм правила нещо по-глупаво заради мъж. Дойдох, видях и загубих. Да заповяда депресията. А тя не е просто една негативна емоция. И друг път съм скитала из нейните мрачни, самотни полета. Не можеш да я контролираш. Може да те връхлети с милиони мъчителни емоции или да не чувстваш абсолютно нищо. Как да се спася? Гледам се в огледалото и виждам парчета болка. Искам да премина оттатък, в счупения свят, при разпадналата се аз. Ами ако зад огледалата има друг свят и нашето отражение ни защитава и ни спира да влезем там, ако от другата страна е ужасно и болезнено и те се опитват да ни предпазят, ами ако всъщност ние сме от другата страна и за това много боли. Толкова ли съм отчаяна? Или просто мъжете навсякъде по света са идиоти? Сякаш са нашите магични огледала, в чието очи се оглеждаме с въпроса «Огледалце, огледалце», като много добре знаем, че само красотата не е достатъчна. Стоях с месеци пред лаптопа си и затъвах в една илюзия за съвършената любов. И той я подхранваше. Защо имаме нужда да се оглеждаме в очите на другите? Може би защото знаем, че не сме перфектни. И постоянно търсим онзи поглед, който подсказва, че може би човекът срещу теб е избрал да види доброто. Очите на другите са огледала. Хей! Чакам те вече 20 минути! Не знам с кого имаш среща, но ако не е с Джон и теб... Не знам. Извинете, аз... Побързай! Плачеш ли? Лошо ли ти? Добре ли си? Do you speak English? Благодаря. Аз учи ли малко български? Защо плачеш? Това бельо действа като Виагра. Виагра? But man, shit. Тогава защо си в България? България? Муж? Уимет на Фейсбук. И аз лети 8000 км. Ню Йорк, София. И муж няма. Няма муж. И вижда него и бяга. Той бяга. И ти бягаш след него? Гола? Бейби, обличай се. Аз съм Моника.